Rus. Работа. Вълни, вятър, само с една малка, много съществена подробност. Тоест разлика. Вятъра е тук точно от обратно. Тоест сега вече от север. И така, температурите до вчера бяха 18, 20, 22-3 градуса. Сега са вече ужасни. Ох! Какво показва термометърчето? 0,6 градуса. Вижда се добре. Градуси. Целзи. Е, това е ужаса! Болят на ръцете от студ. Няма начин. И това ще се проживее.